Ивет. Здравейте! Здравей! Как сте? Ти Ние как сме си? чудесно. Ти как си? Чудесно, чувствам се добре. Откъде си? С какво се занимаваш? По какъв повод си тук? Дани, на 29 години съм от град София и през последните няколко години се опитвам да запаля по-малките, да им покажа, че науката е нещо наистина много интересно, забавно. Не е просто един скучен предмет в училище. А си учител или аниматор? Любител на химия. Правя научни шоута за деца и се опитвам да покажа и на малки, и на големи, че науката е нещо много интересно и забавно. Съм учил химия. Веднага след гимназията работих на много места, започнах да уча, кандидатствах, реших, че не е моето. Работил съм барман. Един неработен мой ден в този бар. Нямаше никой, стоях си на високия стол зад бара, щях да се спя. И в интернет открих това, с което се занимавам и до днес. Опасно ли е за нас и околните? Напълно безопасно, обаче включва малко огън, но пожарогасителя е при тях, така че ако нещо се обърка, те ще дойдат. Надявам се. Много успокоително. Не искам да ни запали. Благодарим ви, колеги. Ако разчитаме на Сашко, Браво. чакаме, сцената е твоя. Днес ще ви покажа как започва деня на един не много добър химик. С други думи, моят ден. Когато се събудя сутрин, разбира се, първото нещо, както и вие, трябва да се доберем до чаша с кафе. Само че химиците не пият кафе в чаша, като обикновените хора, те използват колбичка. Разбира се. И малко сух лед. Сухият лед се прави от въздух. И тъй като аз съм на почти 30, ми трябват поне 4 ето такива, за да започна деня си. И следващото, което прави един химик, е да си вземе душ. Но не си взима душ в баня, прави го малко по-различно. Пак си сипваме малко водичка, ето така. И отново малко сух лед, за да може да замиришем на пролет и да започнем деня си малко по-свежо. Охо! Ей! Аз не разбрах как се купиш. Аз много не разбирам. Когато изляза вече и съм готов за работа, се чувствам като ето тази красива роза, чаша с течен азот, и се чувствам така все едно, съм тази роза, потопили са ме в течен азот, който е минус 200 градуса. И после са ми изчупили всяка мечта, която съм имал за почивка над хиляди малки парчета. Но е важно поне една малка искрица да намерим. То нищо не е това. Фалшива тревога. Фалшива, извинявайте, не се обърках. Една малка искрица радост да намерим, която да ни помогне да си прекараме деня. Дори да сме на работа, една идея малко по-добре. Айде, огъня дойде. Да, сега беше пожаргаси. Ами късно вече, късно. Не ни разигравай, момче. И веднага след това, като се чувстваме малко по-добре, толкова сме се заредили, че можем направо да се изстреляме като ракета. Ето този експеримент е напълно безопасен. Аз си го наричам моята азотна базука. Не мисля, че безопасно. И на мен. И отново тече азот, който е само минус 196 градуса. И трябва много да се внимава. Ако някой човек си залее ръката с течен азот, тя може да замръзне. Затова никога не правим ето така. Защото е много студено и трябва да сме внимателни. И можем да подготвим нашата ракета и да се изстреляме към нашия работен ден. Той се заля. Да. Аз лично започвам всеки мой ден по ето този начин. Много ви благодаря.